Здравейте, добре дошли в канала ми Вкусни рецепти с Таня. Тъй като у дома много често купуваме кокосови орехи, защото Ема много обича да пие кокосовата вода. Но след като я изпие, остава орехът и на мен не ми се иска да го изхвърлям. Затова поразрових малко в интернет, за да видя какво може да се направи от самия орех. От кокосовия орех може да се приготви домашно кокосово мляко, кокосови стъргутини, брашно, дори и масло. А от твърдата част на кокоса стават много хубави купички, в които може да се слагате увесените ядки или пък някакви плодове. Кокосовите орехи, които купуваме, изглеждат по този начин. По средата има лек разрез, който много помага, когато се реже кокосовия орех на две части. Разрезът е точно по средата и по този начин може да се оформи много хубава купичка. Разрязваме го на две с помощта на малко трионче. Използваме ето такова и е много удобно. Кокосовия орех се разрязва малко трудно, също така трудно се отделя и месистата част от него. Затова може би ще ви трябва мъжка ръка, която да го направи. След като се извади месистата част, тя изглежда по този начин. От външната страна има много тънка коричка, която аз махам с помощта на нощче. С белачка не става, много е твърда. Затова с нощче премахвам цялата кора. След като отстраните кокоса, от долната част може да се направите купичка. Тя изглежда по този начин. В долната част на кокоса виждате, че има по-издадена част, която пречи на самата купичка да застане стабилно. Затова вземете по-едра шкурка и изравнете долната част, за да може купичката да застане стабилно. След като сте готови и купичката ви е напълно гладка отвън и отвътре, измийте я добре, изчакайте много хубаво да изсъхне и след това с кокосово масло нанесете отвън и отвътре тънък слой, оставете го да изсъхне и вече купичката може да се използва. Днес ще ви покажа как да се приготвите домашно кокосово мляко, кокосови стъргутини, брашно и масло. А от кокосовите стъргутини, които ще направя, ще приготвя много вкусни бомбони, които наподобяват на баунти, но според мен са много по-вкусни. Затова ще се радвам да останете с мен до края на видеото. Първо ще започна с приготвянето на кокосовото мляко и кокосовите стъргутини, тъй като те се приготвят едновременно. Тук съм отделила месистата част на 2 кокоса и половина. За приготвяне на кокосовото мляко ще ви трябва по-мощен блендер или уред за приготвяне на смутита и шейкове, един по-голям цедак, по-лесно ще ви, ако е по-голям, тензух, марля или кърпа, която не пуска мъхчета, аз ще използвам кърпа. Трябва да е малко по-големичка, за да може да се събере в цедака, защото тук ще изсипвам кокосовите стъргутини и ще отделям млякото, което се получава. Слагаме в цедака. А в купата на уреда ще сложа част от кокоса. Горе-долу на половината ще я напълня с кокос. Парченцата кокос трябва да бъдат малко по-ситно нарязани, за да е по-лесно смилането. Ето така. Сега пълня вода. Трябва да покрия кокоса и да остане малко отгоре. Ще ви кажа точно колко вода съм сложила. Около 400 мл вода. Започвам да разбивам, като в началото ще разбивам на по-ниска степен за малко по-дълго време, а накрая ще увелича скоростта. Трябва кокосовите стъргутини да станат по-фини, затова ще разбивам малко по-дълго време. Готово е, сега ще го изсипя, за да мога да го прецедя. Изтисквам много добре, за да може кокосовите стъргутини да останат възможно най-сухи. Ето тук вътре са кокосовите стъргутини. Сега ги изсипвам в тава, покрита с хартия за печене. Ето това тук е кокосовото мляко. Сега ще го пресипя в един буркан и ще го оставя в хладилника, за да може да се отдели кокосово масло.
Повтарям същата процедура и с останалия кокос. И разбира се, нещо трябва да се прецака по време на видеото. Изгоряваме уреда за приготвяне на смутита. Затова варя един блендер, който е с мощност 600 вата. Не знам до каква степен ще успее да смели кокоса, защото уреда ми, който е за приготвяне на смутита, беше 1000 вата. Но сега ще пробвам с този блендер. Нямам друг вариант. Пресипвам сместа, част от сместа и почвам да разбивам. Все пак успя да ги раздроби на по-малки парченца. Сипвам по-малко, защото наистина не знам как ще се получат. Започвам. Стискайте палци да стане. Изглежда, че ще се получат нещата. Да, супер. Малко по-бавно ще се получат нещата, но важното е, че ще се получат. Въпреки всичко, успях да ги смеля, готова съм. Сега ги слагам във фурната, за да могат да се изсушат. Ще ги суша на 80 градуса с включени горен и долен реотан с вентилатор. Ще разбърквам често, за да могат да се изсушат равномерно. Кокосовите стърготини са готови. Суших ги горе-долу 45 минути, като ги разбърквах 6 или 7 пъти. Ще разберете, че са изсъхнали по начина, по който се разбъркват. Те стават малко по-леки и започват да се разбъркват по-лесно. От изсушените и охладени кокосови стърготини може да се направите кокосово брашно. За съжаление няма как да ви покажа, знаете, изгоряваме уреда преди малко. Сложете част от кокосовите стърготини и смелете за няколко секунди, докато се получи брашно. Време е да ви покажа и как приготвям кокосовите бомбони. Тук съм отделила 370 грама кондензирано подсладено мляко. Започвам да добавям от кокосовите стърготини. И ще ви кажа горе-долу какъв грамаж съм добавила. Започвам да разбърквам, за да видя дали е нужно да си добави още. Сместа трябва да стане доста гъста, за да могат по-лесно да се оформят бомбоните. Сместа е готова. Добавих абсолютно всичкия кокос, който беше 300 грама. Покривам купата с фолио и оставям сместа в хладилника за около половин час, за да може да стегне и да се оформят малко по-лесно бомбоните. Мина половин час. Сега започвам да оформям кокосовите бомбони и ще ги нареждам в една табула, защото след това ще ги сложа в фризера, за да могат да стегнат добре. Имайте в предвид, че ако използвате готови кокосови стърготини, може би количеството на кокосовите стърготини, което ще добавите, ще е по-малко. Затова добавяйте постепенно и разбърквайте, докато се получи по-гъста консистенция. Продължавам с бомбоните на следващия ден, тъй като вчера стана доста късно и много се изморих. Вече съм в 9-я месец и ми е малко по-трудно да снимам по-дълги видеа, затова реших да се почина и днес да довърша рецептата. Както видяхте, бомбоните се оформиха доста трудно и не знаех точно каква е причината, но след като днес се събудих и видях кокосовото мляко, което бях оставила в хладилника, вече знаех със сигурност къде е проблема. Кокосовите стърготини, които бях смелила с блендера, след като ми се развали смутимейкъра, се получиха много ситни. Аз го видях още при смилането, но не знаех, че ще има такъв проблем при оформянето на бомбоните. Също така, млякото, което бях оставила в хладилника, отгоре въобще не се е отделило кокосово масло, а на дъното са си отаили кокосовите стърготини, които са много ситно смлени. Втория буркан е с кокосовото мляко, което бях смелила в смутимейкъра. То се е получило перфектно. Вижте колко много масло се е отделило. Знаете, винаги споделям, ако нещо не ми се получи в някоя рецепта, за да не правите същите грешки като мен. В случая не смилайте прекалено много кокосовите стърготини, защото след това ще имате проблем при оформянето на бомбоните.
Оставих кокосовите бомбони цяла ножа в хладилника. Може би вече от половин час съм ги сложила в фризера, за да могат да стегнат по-добре и да не се разпадат, когато ги поливам с шоколад. Не се притеснявайте, ако в кокосовото мляко не се отдели кокосово масло, сместа пак може да си я ползвате, може да направите кекс, палачинки, смути или пък овесени ядки. Ако пък ви се отдели кокосово масло, оберете го с една лъжица и го оставете в друг съд. Хубаво е да се съхранява в хладилник. Също така кокосовото мляко може да го съхранявате до 2-3 дни в хладилник. Бързо се разваля, затова измислете как да го оползотворите. Сега продължавам с оформянето на бомбоните. На водна баня ще разтопя шоколад. В тази тенджерка съм сложила вода, малко повече от половината. И отгоре съм сложила стъклена купа. Вътре слагам шоколада и включвам котлона. Използвам 300 грама шоколад. Предпочитам малко повече, защото се оформят малко по-лесно, се поливат със самия шоколад. След като шоколада се разтопи, ще извадя бомбоните от фризера, за да са максимално студени и да не се разпаднат, когато ги потапям в шоколада. Използвам млечен шоколад, може да използвате и черен, ако обичате. Ако искате шоколада да се разтопи малко по-бързо, може да го нарежете на по-малки купчета. Аз не го режа. Директно го слагам така и изчаквам малко повече време. Приготвила съм си една тава с хартия за печене, защото след като полея бомбоните с шоколад, ще нарежам в тавата и ще оставя в хладилника, за да могат да стегнат. Затова преценете в какъв съд ще ги нарежете, за да могат все пак да ви се съберат в хладилника. Шоколада е готов, разтопи се много добре. Премествам купата заедно с тенджерата встрани, за да може шоколада да остане максимално по-дълго време разтопен. Варя бомбоните от фризера. Може би около 1 час престояха във фризера. Приготвила съм си една вилица и едно ножче. С вилицата ще държа самия бомбон. С шпатулата ще го поливам, а с помощта на ножчето ще го поставям в тавата. Взимам един бомбон и го пускам в шоколада. Трябва да имате виличка, защото по този начин се пада излишния шоколад и по бомбона остава само колкото е нужно. Обирам хубаво и премествам. Полях бомбоните с шоколад. Сега ги слагам в хладилника, за да могат да стегнат. През това време ще се разтопя бял шоколад, за да мога да ги украся отгоре. Пропуснах да ви кажа, че бомбоните са 33 броя, като някои са ми по-големи, други по-малки. Шоколада, който ми остана, ще го изсипя върху хартия за печене и ще го използвам за следващ път. Ще използвам 100 грама бял коверчурен шоколад. Включвам котлона и го оставям да се разтопи. Шоколада е готов. Изварила съм 2 плоша, защото Ема също ще я украсява бомбони. Отделила съм 2 чашки, в които ще сложа плошовете, защото по-лесно се изсипва шоколада. Изсипвам шоколада вътре. Шоколада е доста горещ, затова ще го изчакам малко да се поохлади. Сега ще отрежа плоша съвсем в началото, за да може да е много малка дупчицата. Това за мен ли е? Да. Стискай тук с ръката. Браво, мама, много хубаво става.
прибирам бомбоните отново в хладилника, за да може да стегне и белия шоколад и след това вече са готови за хапване. Бомбоните вече са готови, стояха около 10 минути в хладилника. Тук съм си отделила едни хартиени формички, в които да ги сложа. Взимам бомбона и отстранявам шоколада, който е отдолу. Действам малко по-бързо, защото почват да се разтопяват, като ги държа по-дълго време. Въпреки всички трудности по време на видеото, успях да направя бомбоните и те се получиха наистина невероятно вкусни. Препоръчвам ви и вие да си ги направите. Благодаря ви, че останахте с мен до края на видеото. Ако рецептата ви е харесала и видеото ви е било интересно и полезно, ще се радвам да ме подкрепите, като го харесате, коментирате и споделите в социалните мрежи. Абонирайте се за канала, ако все още не сте го направили, за да не изпускате всички вкусни рецепти, които предстоят. Чао и до скоро! Първо ще започна с приготвянето на кокосовото мляко. Да. А от твърдата част на кокосовия орех, тук съм отделила кокоса на... Кокоса на два кокоса е пълна. Блендера ми изгоря. Ох, не мога. Да? Да, мирише на изгоряло. Ти много ще други обливаш с шоколад.